удоволствие ви представям, имаме гости днес, но ще дам думата на Валя, която е председател на Родителския съвет, която ще представи първия гост. Хареса ли ви изпълнението на Хоп Троп? И аз така мисля, много добре се представиха, страхотни са, много ентусиазирани. Давам думата на Валя да представи нашия пръв гост. Здравейте и добре дошли на всички деца, всички родители, скъпи наши гости. Поздравявам ви за започването на учебната година в училище Родна реч. Като пожелавам много успех на децата, една прекрасна учебна година, изпълнена с много нови знания, както и забавления. Тази година за нас е чест да имаме един специален гост тук от Сарасота в лицето на мисис Доли Джейкъбс Райс. Нека ви разкажа малко повече за нея. Доли е родена в Сарасота в семейството на цирков артист. Баща е един от най-известните клоуни за всички времена, Лу Джейкъбс, а майка ѝ е модел. Баща има кариера повече от 60 години в Ринглинг цирка и един от първите хора, който е бил един от първите живи личности, които е отпечатан на американска пощенска марка. Доли е световно известен въздушен акробат, която е гастролирала по целия свят и е печелила множество циркови награди, между които 2 пъти гастролирала в Монако и е спечелила най-престижното цирково училище Сребърния клоун. Както и също така има специална плоча в алея на цирковите артисти в славата на Сент Арманд Съркъл. Тя заедно с нейния съпруг Педро Райс решават през 1997 година да основат цирк Сарасота, както и Академията за цирково изкуство, които са неправителствени организации, като тяхната идея и мисия е да популяризират цирковото изкуство сред младите поколения и да запазят магията на цирка за бъдещето. Те организират всяка година циркови представления, в които канят световно известни циркови артисти цял свят, което също става през февруари, както и също са ангажирани през цялата година с множествени инициативи, между които обучават деца в тяхната циркова академия, като в момента обучават около 120 деца на възраст между 2 и 12 клас. Също така правят летни програми за деца, имат програми, които са смехотерапия и отиват при болни и стари хора в здравни заведения и старчески домове. Също така ходят в училищата и имат различни образования.